Първоначално планирахме да поканим висшисти и учители, но преподаватели от много други университети, както и хора за различни професии, също присъстваха на доклада на господин Хуан. Бих желал да помоля всички присъстващи да изключат звука на телефоните си. Господин Хуан ще изнесе доклад озаглавен развитието на планетата и човешкото здраве. Много от вас са добре запознати с господин Хуан, а все пак бих желал да представя господин Хуан. Накратко, той е представител на държавна администрация по храните и лекарствата, изследовател, академичен наставник, депутат в 9 и 10 Национален народен конгрес, част от Централния комитет от 1/10 до 5/10 към Китайска работническо-селска демократична партия, както и председател на отдел по международните връзки на ЦК на ККП. Професор Хуан е основател на докторската програма към държавната администрация по храните и лекарствата. Той е обучил 33 доктори. Той има задълбочени познания и новаторски идеи в областта на менеджмента, икономиката и синологията. Работил е в фармацевтичния университет в Шаньян, университет Цинхуа, втори военно-медицински университет в Шанхай, транспортен университет в Сиан, университет в Фучжоу, китайски фармацевтичен университет. Той е също и почетен професор в нашия университет. Професор Хуан Тайкан е скромен, всеотдаен, известен медицински експерт. Като основоположник на националната фармацевтична система. Професор Хуан има 57 академични труда, сред които съвременен компендиум на фармацевтиката, география на биогите и така нататък. През 1993 година Държавният съвет го удостои с титла експерт с особен принос към висшето образование в Китай. Професор Хуан открито пропагандира за създаването на нови когнитивни системи, както и нови идеи в областта на синологията, спомагащи напредъка на човечеството. Мисля, че днешният доклад е свързан с когнитивните системи. Нека сърдечно приветстваме професор Хуан. Уважаеми преподаватели, радвам се да ви видя отново. Тази година мина изключително бързо. Чувствайте се като у дома си. Миналата година, на 18-та годишнина от основаването на фармацевтичния университет у Шеньян, изнесох 8-минутна реч тук. Някои от споменатите тогава проблеми са вече потвърдени. Онези, които присъстваха на миналогодишната благодарствена среща, състояла се на 9 септември, знаят моята реч. Съвременният менеджмент и икономика са манипулирани от банкери и предприемачи. За всичко това те ще отговарят пред човечеството. След речта на 2 ноември по време на пътуването ми до Хайнан за среща, случайно прочетох доклад от известния американски професор, експерт по икономика и менеджмент, професор Грегори Менкю, за 70 стачкуващи, след което последваха и събитията на Уолл Стрит. Знаете ли защо се случи това? Днес съм отново тук, понеже се надявам, след безкрайните промени в цивилизацията ни и особено след разгорещените преговори през 2012 година, че хората все още ги помнят. Нека тази среща днес бъдем благодарни за това, че имаме възможността да сме отново заедно, въпреки че сме хора от различни сфери и различни дисциплини. Всички имаме честни и любящи сърца, обичащи планетата ни. И именно поради това, темата на днешната среща ще ни даде една нова представа, а именно нашата планета.
Постепенната промяна на науката и технологиите, представата за нашата планета и развитието й, особено през последните 2 десетилетия, ни показа много нови разкрития и невероятни факти. Накъде върви човешката цивилизация? Земята, Бог и хората са едно неделимо цяло. Светът ще продължи да се развива, само ако с него се развива и културата. Само чрез непрестанно развитие можем да получим удовлетворение и да почувстваме заветната цел. Иначе бихме живели сами на този красив свят. Ако дори ние не можем да усетим безкрайността на нашата планета, то ние сме майстори на преходността. Хората са вещи в няколко сфери и една от тях е именно технологията. Тази сфера включва всички длъжности, като например инженер, професор и така нататък. Всички изследователи познават технологията, но не и истинската същина. Това не е същината. Надявам се всички вие да разберете тези 5 сфери, защото това е от съществено значение. И идното време ще се започнем с фармацията. Ние трябва да разберем връзката между телата ни и Вселената. Ако не опознаем тази връзка между микро и макрокосмоса, то нашият живот би бил напразен. В днешния свят съществуват различни хора – таоисти, будисти и конфуцианци. Но те всички имат отворени сърца. Ако човек има отворено сърце, то би разбрал и осъзнал истината и биха станали чудеса. Това е относно медицината. За какво ще говорим сега? Бих искал да поясня, че съществуването ни започва от момента, в който издадем първия си звук след раждането си. Първи гон, втори шан, трети чао, четвърти чи, пети ю. На какво съответствате? На 5 главни органа – сърце, черен дроб, талак, перидропове и бъбреци. Как сме започнали да съществуваме и на къде отиваме? Приятели, колеги, нека помислим над това. Дори и да не мислим за това, ние все ще го усетим. Ще усетим вътрешно това, което знаем. С времето ние се развиваме. Хората са като чиповете на нашите мобилни телефони. Дори и да сменим няколко устройства, информацията ще остане същата. Тази информация ще бъде съхранена и ще оформи нашите способности. Нашите гени, които съхраняват информацията, предопределят развитието на кариерата ни. Това развитие ще определи връзката с планетата. Всички ние живеем в настоящето на нашата планета. И поради това, днес аз избрах напредъкът на планетата и човешкото здраве за тема на доклада ми. Нека благодарим на небесата и земята и се опитаме да разберем истината. Първо, нека се припомним стъпките на развитие. Моят доклад ще покрие следните няколко аспекта. Първо, развитието на Вселената и Земята. Второ, ще изясня връзката между материалния напредък и здравето. Трето, ще поговорим за емоционалното здраве. Четвърто, приносът на историческите книги върху човешкото здраве. Най-накрая бих желал да кажа, че здравният разум и тяло са предпоставките и основите на човешкия напредък. Те са ясно свързани, тъй като познанията, причините, поради които сте тук и образованието ви са различни. Затова може би не всички ще ме разберат, но това е без значение. Запомнете, че не трябва да мислите, че не разбирате. Надявам се да отворите съзнанието и умът си. И когато аз се опитам да вляза, това да стане лесно. Много от вас притежават добри качества. Къде отиват най-накрая старите монаси, служили безкрайно дълги години? Те не разбират истината. Медитацията е просто скучна и това ги прави жалки. Днес сме се събрали тук, където няма да се насърчават суеверията.
В името на научната мисъл аз ще опитам да разкрия нишката на живота. Нека да обсъдим тези въпроси заедно. Първият, относно развитието на Вселената и Земята. Както ни е известно на всички, за Вселената се твърди, че е създадена или както е описано в големият взрив, или според теорията на относителността от Айнщайн, или според концепцията от Хокинг за суперротация. Без значение дали сте студент по естествени науки или по изящни изкуства. Вашето разбиране за света може би представлява нещо такова. А може би преподавате астронавтика, тъй като с професорите, учените и Нобеловите лауреати. Аз обсъждам въпроса на къде върви човечеството. Това е важен и труден въпрос. Те винаги изучават нещата отвън, вместо да се опитат да възникнат в същината. Но каква е същината на науката? Може би материята, а може би природата. И така, началото на Вселената от информацията, която имаме започва преди 27 милиона светлинни години. Според предсказанията в китайската култура, описани в книгата И Чин, написана от Уен Ван. Някои от вас може да са изучавали книгата. В нея се изкват Сентен Багуа и Хоутен Багуа. Сентен Багуа е написана от Уен Ван, а Хоутен Багуа от Конфуций. Всички знаем, че 4 книги и 5 класики са били написани от Конфуций, но тук те се използват само за справка. Докато е подготвял справките, той е включил много детайли. Това е видно в И Чин. Лесно се работи с сложните числа, когато се използва компютър. И тъй като говорим за книги, свързани с И Чин, колко от вас знаят нещо за тях? В тях има 2700 илюстрации, засягащи различни идеи и концепции, и това означава, че Китай се развива. Как би могъл да върви в крак с развиващото се общество? През 118-я конгрес на ККП, на този конгрес се обсъжда как Китай да става по-красив. Но ако просто стоим как може да изградим този по-красив Китай, как бихме могли да разширим представата на планетата? И така, нашата планета съществува от 15 милиарда години, от когато датира и големият взрив. Следващо, искам да говоря по въпроса за произхода на хората, за 4 основни еволюционни типа, съществували преди 600 до 800 хиляди години. Нашите книги също има специални части, отделени на това. След това ще представя пекинския човек, Нантен човек, Юанмоу човек и дори човеците от преди 1700 хиляди години. Но аз няма да обсъждам това, ще ви дам само бегла представа. Ако сте заинтересовани по въпроса, можете да намерите информация следвайки моите идеи. Всички вие сте интелигентни. Вие сте бъдещето на страната ни и може би дори бъдещето на света. Да спечелиш Нобелова награда не е кой знае какво, но все пак изисква много усилия. Всеки един от вас може да я спечели. Бъдещ Китай е Китай, изпълнен с надежда и светлина. Ние постепенно потвърдихме, че форми на човешки живот са съществували още преди 3 милиона и 500 хиляди години. Тези вече записани фосили включват следните няколко вида. Фосилът от Танзания датира от преди 1 милион 750 хиляди години. Този от Кения от преди 2 милиона и 600 години. Този от Етиопия от преди 3 милиона години. И така можем да заключим, че човешката история не е нито на 800 хиляди, нито на 1 милион 700 години. Науката
потвърди, че датира от преди 3 милиона години. В бъдеще ще се появят още учени, които ще продължат да изучават това. Аз смятам, че тези са досегашните резултати. Откакто се появи теорията за големия взрив, проблемите, свързани с откритията, са свързани с разбирането на Вселената. Надявам се, че ще се замислите над това, понеже в нашата ера нашето възприятие може би е по-различно. С прогресът през годините това може да бъде полезно в някои аспекти от живота на хората. Без значение с какво ще се занимавате в бъдеще. Първо, трябва да подобрите ума и изострите мисленето си. Може да се движите напред от 3 до 13 или дори до 33 етажи. Вашите бъдещи дела са прекрасни. Ще бъдете все по-добри. Затова бих желал да ви представя една книга. Може да сте запознати с Трубето. Зло има много различни оценки. Записките на Цвей, различните неща за културата на Хуася и така нататък. Напред, дъгът на човечеството и най-вече новите интереси са също включени. Има двама последователи на Китай, като единият от тях е написал книга за изкуството на войната. Затова различните хора имат различни мнения. Много хора в миналото на Китай или водачите често питали какъв е този природен феномен, какво се е случило. А след това, къде лед излиза, изричайки слова и заклинания. Според китайските летописите, можете ли да ми кажете откъде идва това? В Тянгуан може да бъде намерен специален увод. Тези от вас, които се интересуват, когато се сблъскате с някои неща в бъдеще, може да си го спомните какво преди години. Защо се случва това? И сега искам да споделя методология, така че за в бъдеще да може да предвидите какво ще се случи. Как да предвидим това, ще го разберете от само себе си. Ако можете да предвидите даден период от време, моля, обърнете внимание на зимното слънце стоене и слънцестоенето на нова година. Те са изключително важни. Това е времето за обмяна през пролета, лятото, есента и зимата. Не можем да живеем без пролет, лято, есен и зима. Както не можем да живеем и без 24-те слънчеви цикли. Трябва да дишаме и живеем с напредъка на Вселената, което значи, че нашият живот заедно с нашата Вселена прогресира постоянно. По време на този процес ще се появят различни видове болести. Традиционната китайска медицина, теорията Нейджин, ще ви даде по-добро обяснение. Тази теория може да ви даде обяснение каква болест може да се заразите през различните периоди и как да се излекувате. Тя е лесно откриваема. Ако искате да прочетете хубава книга, вашата информационна ера няма нужда да я купувате. Можете да я намерите само с едно кликване на мишката. Надявам се да се заредите и да разширите кръгозора си. С това кликване ще знаете какво ще се случи до година, какво ще стане. Метеорологичният катател в миналото е като директор на метеорологичната администрация днес. Обсъждал съм с много експерти от обсерваторията и научих се, събираните данни не са толкова трудни и природните бедствия могат да бъдат предвидени, ако хората бъдат внимателни. Ние постоянно
сменяме работните си места и постовете, които заемаме, нямаме изграден план как да основем една национална система за защита и това сега е станало наш приоритет. Ако само говорим с останалите хора, след като настъпи бедствие, това би причинило големи загуби. През последните години бяхме свидетели на много земетресения и наводнения. Дори развита страна като Америка усети парализата ни. Нищо не можем да направим, нали? Знаете ли как може да се реши този проблем? Тъй като сме отговорни на нас, е предоставено на знанието на много различни култури и цивилизации. Надявам се, че хората, работещи в областта на астрономията, предвиждането на земетресения и изготвянето на бедствени планове ще се придържат към методи, насочени към благото на хората. Според изискванията на 18-тия конгрес на партията, трябва да поставим човешкия интерес на първо място, вместо да казваме на хората какво да правят след бедствия. Независимо какво правим, трябва да разграничаваме правилното от неправилното и да имаме чисти и добри сърца. Днес стоя пред вас и се надявам, че никога няма да спрете да проучвате. Постепенно ще започнете да развивате все по-задълбочени идеи. Много светци и учители са се трудили за бъдещето на нашата държава и на нашия свят. Затова в днешни времена са ни нужни такива хора. До момента споменах много такива хора и техните предсказания. Това е много лесно и се променя с течение на времето. Най-лесното нещо биха били Слънцето и Луната, но дори те не променят. Какво си мислите сега? На тези, които са дошли тук днес, ще кажа, че промяната на решенията ви може да промени концепцията ви за нещата и хората. Това, което разбираме подлесно, също се променя постоянно заедно с всичко друго в света. Въпреки че в света има много хора, три типа не могат да бъдат предвидени. Първите са светците, вторите са грешниците и третите са работниците, които работят за цялата държава с цялото си сърце и душа. Тези хора имат невероятна душа и служат на останалите безкористно. Те са непредсказуеми, защото не са част от петте елемента. Хората, които са част от тях, биха се противодействали. Това е ограничено от дисциплината. Въпреки че знаем определени неща за дисциплината, как можем да разберем повече? Нашата страна ни е оставила богато културно наследство и безценно богатство, което трябва да продължим да изучаваме. През това време не трябва да спираме да търсим, защото настоящите специалности са прекалено прости. Трябва да ви призная, че когато знаете нещо добре, ще намерите това, което учите или това, което експерти, професори, учени научават. Отговорите на проблемите ви са в настоящето. Съществуват вътре измерното или четириизмерното пространство ли, дори в пространство от повише ниво. Истинските светци могат да разберат всичко и имат познания в различни сфери. Следователно известни учени като Айнстайн, Нютон, Хокинг, Конфуций, Ван Янмин, Чуси, Лао Цзи са точно такива хора. Има и хора, които не са толкова известни. Те са обикновени хора, повечето от които не учавани, но идеите, които представят, са засегнати. В четирите литературни дела, както и в добре познат ТВ сериал Цин Сен
който може би сте гледали в четирите литературни дела, конфуциански класики, исторически записи, философски документи и други такива, е записана истинската китайска култура. В процеса на съставяне една книга е изчезнала, но ние знаем, че тя е много важна. По-късно ще обясня повече за нея. Относно Иджин ще говоря малко. Ще продължим обаче да говорим за нещата, които дискутирахме до момента. Съществуващ много трудове, но само един, който ни разкрива хората по-добре от Туйбейту. Има и друга книга, написана от Шао Канджие, която може би ще намерите за интересна. По времето, когато е писана, е съществувала мерна единица за количество, като Юан, Хуй, Юн, Ши, са били използвали за изразяване и превръщане на формули. Един Юан е 12 Хуй, е 360 Юн, е 4320 Ши, което се равнява на 129 600 години. Сега ще ви кажа какво се е случило всяка година по време на тези 1029 600 години. Сами можете да проверите фактите, точно както можете да проверите в календар. Системата е същата като календарната. Постепенно ще разберете, че обществото е много просто устроено. Като съвременен учен, икономист и наставник, аз не мога да живея без дисциплина. А кой може да живее в свят без 4 сезона? Вече сме 2012 година и вече са изминали 69 29 години. На базата на това днес ще ви кажа неща, които до момента не съм. Тъй като времето лети, имаме шанса да се срещнем тук. Чудя се как сме могли да доведем човечеството до развитие. С началото на всяка нова ера хората стават загрижени за бъдещето. Новата ера ще бъде представена в филми, приказки, интернет статии. В този свят живеят различни хора. Някои са измамници, но има и добри хора. Те напомнят и предупреждават хората какво да правят и какво не. Те ги съветват да правят повече добри дела, отколкото лоши. Но какво всъщност са добрите дела? Доброто се отнася до здравословната обстановка на даден индивид. Изхождайки от китайската медицина, ако здравословна обстановка е ограничената, тялото ви ще обслабва. Когато нищо не може да навлезе в тялото си, няма да хранете настинга и няма да страдате от други болести. Всичко влиза в тялото ви през гърлото и трахеята. Ако живеете в здравословна обстановка, какво заболяване ще ви повали? Вероятно, когато се разболеете, ще разберете, че всичко започва с настинга. Ако тя се развие, дихателните ви пътища ще бъдат засегнати също. Ако заболяването засегне органите ви, то ще остави следа върху тях, което е един вид развиващ се рак в тялото ви. Пример за това е напълняването и язвата. Ако това продължи, ще развиете рак. Постепенно болестта ще се влошава. Затова лекарите се опитват да изследват тези неща в дълбочина. Именно заради това днес искам да кажа нещо друго. Това, което искам да ви кажа е, че под наблюдението на опитни хора ще спомена две неща – южна и северна медицина. Работил съм в Китайски медицински университет и съм обучил 33 доктори. Днес съм щастлив да бъда тук.
Благодаря на професор Гу Шичел и госпожа Чан Луха от медицинския комитет в Сиан, ние започнахме това изследване заедно и имаме чудесно бъдеще пред нас. Вече знаем, че гените са много важни. Вашият интелект е от значение. Старанието ви също. Ако сте старателни, всичко ще е наред. Тогава ще можете да сте първи във всичко. Все едно ще сте хванали високоростен влак. Ако не сте старателни, все едно сте в обикновен влак или автобус, или пък все едно карате велосипед. Затова ви насърчаваме да бъдете старателни и трудолюбиви. Не го правете за другите, а обогатявайте самите себе си. Сега живеем в година, в която хората се страхуват от деня, който майите са предсказали. Не се тревожете. Всичко ще бъде наред. Ако имате чисто сърце, изпълнено с благодарственост, от какво се страхувате? Вероятно се страхувате, че обкръжението ви не е здравословно. Без здравословно обкръжение ще изпитвате страх. Но всъщност това е вашият проблем. Ако не сте направили нещо лошо, всичко е наред. Това е редът на Вселената. Майите са предсказали краят на света. Историята обаче е различна от това, което се казва на хората. Всъщност, майите ни показват смяната на една епоха. Радвам се, че днес сме се събрали тук. В момента, в който се качих на влака от Пекин, заваля сняг. Мисля, че това е показателно, защото както съм в Пекин, тук не е валяло сняг. Защо? Постепенно планетата ни ще се превърне в едно глобално село. Именно заради това опазването на планетата ще се превърне в отговорност на нашето поколение. Хората искат да властват на земята, да я експлоатират по начина, по който експлоатират почвата. Онези, които използват колите си всеки ден, всъщност отравят кръвта на майката земя, скъпата ни земя. Ако хората продължават да експлоатират земята, ще възникнат редица проблеми. Как ще са тези проблеми ли? През 70-те години на 20 век Америка подписа договор с ОПЕК и така обвърза петрола с долара. После хората започнаха да се насочват вниманието си към енергийните ресурси. И това може да предположите, че след това последва автомобилната индустрия. Трябва да познаваме обществото, за да знаем какво бъдеще ни очака и така за какво мислят президентите на истина мощните държави, облаките на хората в различните държави, без опасността на хората. Така че сега съответните експерти трябва да проучат какво е положението на енергийните ресурси в бъдеще и дали могат да се намерят и други източници. По-настоящем ние черпим енергия от петролни или може би от слънчеви източници или пък течен газ, но кое би било най-евтино. Присъстващите учени, които също служат доклада ми. Надявам се, че ще работите усилено, за да създадете една наистина добра енергийна система, която не би вредила на човечеството. Надяваме се, че не да изпускат войни, в които да се използва атомната енергия. Всички знаем, че нещата се случват без нашето намерение. Точно както събитията от преди няколко дни, какво трябва да стори.
Как бихме могли да защитим нашата сигурност и тази на населението? Можем ли да го контролираме? Не. Никой могат да го направят само с изричането на няколко думи. И именно това ги прави най-влиятелни. Последването на богати вреди на хората. Всяко семейство иска семейни облакия. Във всяко общество съществува конфликт. Как може да се предпазим? Това започва от самите нас. Всички ние трябва да направим нещо. Трябва да помислим сами. Трябва да запазим сърцата си безкористни. Да уважаваме възрастните и обичаме децата. Да почитаме родителите си. Да обичаме следващото поколение. Обществото, родината си и също така да обичаме силно на нашата Вселена. Ако можем да сторим това, на земята ще цари мир. Именно тази любов прави една ера велика. Тъмнината ще изчезне. Казвам това, защото е правилно и смислено. Вярвам, че хората, които слушат речта ми, днес все още ще вярват, че трябва да призовават към прогрес, за да посрещнат една по-добра ера. Така наречената цивилизация на новата ера, така наречената цивилизация на новата ера. Защо я наричаме цивилизация? Днес аз говорих за една безпрецедентна цивилизация. Нека хвърлим поглед върху периода, през който е преминала земята, който е вече записан. Но няма да говоря повече за това поради ограниченото ни време. Ако искате да знаете повече, можете да проучите въпроса, следвайки моите идеи. Аз мисля, че работата ми е да изкажа своите идеи, да ви предоставя с повече информация. Само по този начин нашата земя би била по-безопасно място. След това, следващото, за което искам да говоря, е бедствията и човешкото здраве. Да бъдат открити бедствия да е от голямо значение. Някои са без прецедент, а други с дълга история. Те са резултат от развитието на цивилизацията и изследването, а не само мои твърдения. Те са доказани от науката. Можете да ги откриете в историята, защото те няма да се повторят. Също можете да ги откриете онлайн. Мисля, че те са свързани с знанието. Всички сте интелигентни и със сигурност знаете това от книгите и мрежата. Те се появяват след човешката раса. В китайската литература можем да научим за тях от книгата Хуайнан Цишун. Защо ви карам да прочетете четирите клона на литературата? Говоря за четирите клона за литературата от Ци Сяолан. Предговора е свързан с класиките на Конфуций. В миналото е бил служител в личен състав на министерство и представителите от провинцията трябва да знаят, че не е било лесно да си водач в миналото. Не само е трябвало да пишат добре, но също така и да имат буден ум. Не като нашите днес. Сега ние можем да използваме компютри, но тогава хората са трябвали да използват ума си. Има бележка в книгата, на която е написано Тайсу Xuanjing. Има множество илюстрации за живота на хората. Ако можете я прочетете или намерите информацията в мрежата сега, току-що ви казах какво е написано в класиките на Конфуций. Четирите клона на литературата и нещата за класиките. Исторически записки, философски писания и разнообразни творби. Също така съм се консултирал с високо поставени служители и академици, които ми помагат да
различни проучвания. Не трябва да говоря повече, нали? Лично аз смятам, че като амбициозни, образовани и разумни хора не би трябвало да знаем всичко това. Това е казано от лидера Мао, а не от мен. Ние би трябвало да сме такива личности, защото това е от жизнена важност. Надявам се, че всички разбирате това. Сега бих желал да поговоря за материалния напредък и човечеството здраве. Всички знаете, че тези две неща са записани в историята. Ние сме професори, ние сме учени, а не искам да го повтарям. Твърде лесно е. Аз мисля, че съществуват няколко главни посоки в нашата цивилизована епоха. Едната е насоката към развитието на обществото. Ние знаем, че хората са смъртни и те ще си отидох някоите. Аз току-що споменах също за чиповете. Всички сме обречени да умрем. По записките аз намерих човек, който е живял 1000 години. Пънцо е живял 800 години. Но в нашата епоха, наши дни, някои хора живеят до около 200 години. Записите знаят, че има поне 200 човека в последните 50 години. Има книга озаглавена да бъдеш на 100 години не е мечта. Надявам се да я прочетете. В нея са събрани снимки на столетници на тяхната среда на живот, както и техните битови навици. Ще ви кажа начина за постигане на добро здраве и дълголетие. Казахме, че хората са родени на този свят, но със сигурност умират. Това се случва с всичко на света. Животът на мухите е много кратък, докато ние можем да живеем и 100 години. Как наистина бихме могли да удължим живота си? За да имаме здраве, делание, трябва да започнем да работим за това. Първо, трябва да предпазим тялото и ума си, да не се разстройваме, да не бъдем твърде агресивни, да не се стремим към твърде много слава и също да обръщаме внимание на 4 сезона: пролет, лято, есен и зима. Как да се предпазваме чрез 4 сезона? Ако прочетете книга с китайска народна медицина, ще научите, че масажът на краката не е препоръчителен. Запомнете, че това не са мои думи, а това, което е написано в книгата. За това трябва да научите и прочетете повече след доклада ми. Аз само ви давам пекла идея за това. Бих искал да ви напомня как бихте могли да повишите имунитетът си. Какво трябва да правите по време на 24-те соларни цикли? Теорията за превенция на болестите твърди, че е лесно да постигнем това, но аз наистина не мога да се съглася с това, особено когато са превърнати в телевизионно шоу. Те могат да са полезни, но практиката е много по-надежда. Те не трябва да нараняват хората повторно във формата на продукти. Вие сте много интелигентни, добре образовани експерти и когато разберете това, ще разберете и себе си. Тогава може да дадете научна оценка и да откриете разумни начини за предпазване. Когато имате здраво тяло, вие работите добре. В модерните общества, особено това, в което живеем, е нужно да знаем това. Не можем прекомерно да нараняваме духа си. Нашият дух е нашата крепост. Когато нашият дух е на ниво причина на горяща свещ. Свеща ще изгори и изгори. Затова имаме нирвана
в будизма. Обикновените хора ще умрат един ден. Има различни поговорки, но никой не може да избегне това. Надявам се хората да могат да живеят дълго и да намерят начина, по който да постигнат това. Първо ние трябва да се приспособим. Преди да се приспособим, трябва да бъдем здрави. А за да сме здрави, трябва да имаме спокоен дух. Когато разберете, че духът ви не е на ниво, може да се разочаровате. Трябва да отидете на преглед при специалист. Така е всичко на света. Надявам се да помислите над въпроса защо произвеждаме лекарства, без значение дали са китайски лекарства, химически продукти или биологични агенти. Те са създадени за да подобрят човешката имунна система, да резолират функцията на органите ни и също така да спомогнат за превенцията на болести. Тези неща трябва да не се омаловажават, защото това не е мъдър избор. Надявам се, че всички присъстващи днес или тези, които ще слушат доклада ми в бъдеще, да разберат това. Никога не съм говорил за нещата, преподавани в фармацевтичния университет в Шенян. А ако съм споменал, то е бил, когато съм ходил на различни места и в различни страни, като съм споделял синологичното си знание с някои на 4 очи. Това синологично знание не се равнява на знанието от 4 книги и 5 класики. По мое мнение, 4 книги и 5 класики са концепции на философията, методологията и истинската синология. С една дума става въпрос за човечност, природа и социално развитие. Не съществуват граници. Това са истинските концепции, от които се нуждаят хората и вселената. Това е новия начин на мислене. С този нов начин на мислене няма повече да унищожаваме Земята или звездите, както и да войните. Започнати от хората това, от което имаме нужда, е мир, както и една цивилизована ера. Трябва да тестим ресурсите си и да ги използваме разумно. За благото на нашите наследниците можем да продължим да хапим ресурсите си в именно на настоящи облаки. Не можем прекомерно да експлоатираме Земята или ужасния космически отпадъци. Звезден отпадък ще промени линията на звездите и ще причини повече бедствия. Сигурен съм, че не това искаме да видим. Така че в името на здравето на хората трябва да изхождаме от основна гледна точка, от звездна цивилизация, от самите нас и от всяко малко нещо, което правим сега. И тогава светът ще бъде същия, както преди много години. Светът прогресира, а как можем да се върнем в предишни времена? Бих желал да кажа, че напредъка на науката и технологията лежи в цивилизацията. Икономическият напредък означава, че природата осигурява материалите, ако икономическият напредък наистина е свързан с това. Трето, хората са намерили начин да съществува и са завършили своята еволюция без помощта на машините. Затова мисля, че с развитието на обществото ние ще разберем по-добре времената, в които живеем. В каква ера живеем сега? Могат ли биотехнологиите да осъществяват преход от живот към енергия?
Може ли това да се съчетая с енергията на Вселената? Можете сами да си отговорите на този въпрос. В тази ера тези, които изучават мениджмънт и медицина, играят много важна роля. Люките на китайската медицина са фармацевтичния университет в Шеньян, китайския фармацевтивен университет. Живеещи в ерата на китайската медицина в страна с население повече 1 милиард 300 милиона души, която е много важна за модерния свят. Трябва да сме способни да създаваме собствени иновации и да развиваме ефективна и безопасна медицина, която обслужва човешките нужди. Ние не трябва да просто да променяме медицината. Лоши хора съзнателно създават фалшиви медикаменти, за да вредят на хората. Всичко има своите последствия. Един ден, ако ни връхлетят бедствия, ще бъде твърде късно да създадем ефективни медикаменти. Надявам се, президенти и лидери, които наистина ги е грижа за хората, страната им и нацията им, да пренасочат военните субсидии към обикновените хора, за да покажат загрижеността си към тях. Дали можем да инвестираме пари в човешкото здраве, предстои да се разберете, за да бъдем в синхрон в нуждите на цивилизацията и продължителността на живота. Трябва да обичаме хората и да търсим хармония в човека и природата. Само тогава можем да имаме епоха, в която ресурсите на Вселената и енергията се обединяват в едно цяло. Трябва да знаем, че развитието на нашата епоха е много важно. Четвъртото нещо, за което искам да ви повторя, е важността на структурата на политическите системи в различните държави в процеса на тяхното финансово и икономическо развитие. Знаем, че каменната ера е предминала в ера на оръжия на труда, механизирана ера и най-накрая в индустриална ера. Какво сме преживели по време на този епохи? Трябва да ги познаваме добре. Всички знаем, че нещата са неразделни от икономиката. С какво можем да допринесем в ера, в която икономиката се развива добре? Живеем на тази планета, където първата банка се създава през 1609 година. Следователно, частната фонд борса се заражда. В тази ера ли започва промяната на политическата власт. Всичко е свързано с икономиката. Първата и Втората световни войни, които споменах, са се случили именно заради икономиката и ресурсите. В тази ера, както и от ера в изминалите няколко стотин години от ерата, в която сме се родили, можете да видите началото на много неща. Следователно, можем да кажем, че двете световни войни са избухнали вследствие от икономически проблеми. Смените на президенти в различните държави, включително и сребърната ера на династия Цин. По това време нашето общество се е развивало добре, както и по време на династиите Тang, Qing, Yuan, Ming, Qing. По това време Китай заема огромна територия. Говорейки за династиите Мин и Юан, ще ви помоля да изхождате от териториите на династия Юан. Всъщност тези територии са заемали по-голямата част от света. По това време Кублан Хан покорява Европа и ако сте се интересували от историята в този период, ще разберете, че среброто навлиза в Китай чрез търговията. Всеки резултат има своята причина. Изглежда по време на династия Цин, Китай спира да
търгуват. Вече споменах периодите Кангши и Ченло, нали? През процъфтяващите периодите сякаш живеехме богато, но по това време, докато западните страни се развиваха скоростно, ние спряхме комуникацията и се затворихме. Ние се откъснахме от останалия свят. При тези обстоятелства ние се затворихме, като спряхме търговията и комуникацията и така нататък. Докато другите страни направиха точно обратно. Всички сме учили нова история, нали? През войните ние използваме пушки и оръдия. И положението е наистина нажежено. Затова на страните се плаща сребро. В резултат на това започва война за печатане на банкнотите. Тук миналата година аз говорих за Абрахам Линкън. Всъщност няколко са големите фамилии като Морган и Рокфелер, които влияят на социалното развитие и световната икономика. Те също така манипулират Световната банка и световната икономика. Затова помощта на страната ни е по-малка от тази на едно банкерско семейство. За капиталистите бракът се сключва заради облаките. До миналия век бракът с останалите хора бе възможен. По принцип, те са сключвали брак само в същото семейство. По-късно се появи акционерската система на управление, която по-рано не съществуваше. Но тайната бе там, предишното поколение я бе предало на следващото. Защо? Защото това е общност, базирана на облаките. Светът днес е базиран на облаки, но по нататъчното развитие ние трябва да наблегнем на собственото си развитие. Затова и изготвихме първия национален икономически план, 12-та петилетка. На 18-тия конгрес на партията в изготвеният план бе указано двойно нарастване на дохода до 2017 година и нормализиране на стандарта на живот до 2020 година, като хората биха имали нормален живот. Мъдрите управленски решения са от съществена важност. Лидерите, вземащи решения, трябва да предприемат тези стъпки. Добре е да се проучим от решенията на 18-тия конгрес. Пето, бих желал да говоря за петрола и информираността. Току-що споменах петрола. През тази епоха на информацията, петролът е от съществена важност за развитието и почти всички войни са свързани с него по някакъв начин. Миналата година споменах за проблемите на Либия, Сирия, включително и всички настоящи. Не възникнаха поради монопол върху ресурсите. Те са в ръцете на един блок. Всички вие знаете онзи много ефтини Apple телефони, тяхната стабилна позиция. Това, за което говорим днес, много скоро ще бъде чудо от цял свят. В миналото такава бързина беше невъзможна. Това показва развитието на човечеството. Но сега по-важното е безопасността в процеса на развитие. Петролът доведе до замърсяване на околната среда. Това е голям проблем, защото влияе на човешкото здраве. Хората в днешни дни имат собствени коли. Дори всяко семейство притежават една. Животът им е по-добър от преди. В информационната ера има много електронни буклуци, които въздействат върху електронното, както и биологическото ни поле. И така се появяват нови болести.
Забелязали ли сте това вече? Всъщност не сте. Хората, работещи в сферата на медицината, трябва да знаят това. Всъщност нещата, които не е забелязване, са ограничени до дадено ниво. Много неща се случиха под появата на раковите клетки, левкемия, деменция, спонтанно почващи се болести, имунните заболявания и ужасяващите болести на горните дихателни пътища, като остър респираторен синдром, птичи грип и така нататък. Болестите, които ще видите в бъдещето, ще започват развитието си от горните дихателни пътища. Обществото ни се развива бързо. Планетата ни се превръща в глобално село. Светът се променя бързо. Информацията се предава в електронна форма. Новите вируси ще нанесат вреди на човешкото здраве. Надявам се, че всички вие заедно с учените ще помислите върху това. Изключително важно е да вземем мерки преди появата на бедствия. Учените, които работят в сферите на медицината, патологията, фармацията и особено в сферата на информационните технологии не трябва да пестят усилия. Вие сте вярващи защитници на човешкото здраве е тази информационна ера. Вие трябва да вървите преди всички останали. Времето е ограничено. За секунда ще минат няколко години. Надявам се, че няма да купите време. Светците, учените, интелигентните хора, способните, водачите и президентите, ако наистина ги е грижа за човешкото здраве, ще покажат любовта си към човека. Само висшата любов може да помогне на човешкото здраве. Много трудно е да се реши подобен проблем. Затова трябва да напредваме заедно. Шеста точка от моя доклад е за проблемите с ядрената енергия. Знаем, че тя е нощ с две острията. Учените като Айнстайн, Нобелови лауреати като Мария Кюри са допринесли много за човешкото развитие. Те са пратенците на изминалите векове, които продължават човешката цивилизация. Следователно са допринесли много за напредъка на човечеството. Междувременно всяка монета има две страни. На нашата планета може да избухне ядрена война. Ключът към нея е в разумното използване на ядрената енергия за намаляване на замърсяването. Баланса на звездите и звездите цивилизации е съществен за човешкото население. Следователно, една такава ядрена война или дори само тест биха причинили вреда на физическото и умствено здраве на човека. Вредата би била огромна. Не очаквахме нещо такова да се случи, но въпреки всичкото се случи. Как да решим проблема тогава? Надявам се, че решението ще започне от самите нас. Трябва да сме себе си и ще можем да постигнем всичко. Ние се нагаждаме, подобряваме имунитета си, като междувременно съблюдаваме за безопасността и своевременното намиране на проблеми. Освен експериментите, ние трябва да предотвратим болестите, като се оповаваме на науката. Всички знаете, че 3 дни минават за секунди, но нещата и вторичните продукти няма да изчезнат с тези 3 дни. На нашата планета е много лесно и бързо една бомба.
да експлоатира, но последствията от нея ще останат за много дълго. Бомбата в Хирошима и ядрените изтичани в Япония миналата година са именно такъв случай. Следователно това, което ядем, няма да бъде здравословно, също като морската храна. Моля ви, помислете върху това по различни начини. Проблемът за диетите и здравето заплашва животът ни. Ако погледнем на него от гледна точка на ресурсите, ще видим, че поддържането на развитието на ресурсите е много важно. Знаем, че са построени много непостъргачи, но дали наистина е нужните? Много от неизползваните сгради са оросто граниди от бетон. Нужди са в ерата на урбанизация, но в същото време ние трябва да се развиваме разумно и правилно. Не трябва да разрушаваме средата на нашите поколения, особено подземните минерални богатства, редките земни запаси, въглищните запаси и всички ресурси, които поддържат живота ни. Ако използваме земята по разумен начините, ще опази околната среда. Следователно, нашата планета може да бъде в безопасност, ако използваме земята прекалено много. Неизбежно ще ни следят земетресения и цунами. И поради дисбаланса на Земята ще се появят всякакви заболявания. Тогава планетата ще придобие нова форма. Учените са експерти, които проучват този небалансиран стадий от развитието на планетата. Те очакват от вас не просто да се грижите за настоящия свят или информацията, с която разполагаме в момента. Трябва да помислим в дълбочина. Не можем да виждаме нещата отвън. Трябва да вникнем в същината на проблемите. Вие сте пазителите на човечеството и сте направили много показателна и иновативна работа за човешкото развитие. От експертите, които проучват тези въпроси, се очаква да направят навременни привиждания за проблемите, които ще въздействат за човешкото здраве. Надяваме се, че световните организации, като организацията Greenpeace, организациите за опазване на околната среда си действат. Хората, работещи за опазване на здравето ни са човеколюбци. Моля ви, развийте своите идеи, планове и изпълнете дълга си и направете всичко възможно за едномирно и развиващо се общество. Благодаря ви именно заради вашето съществуване и работа. Нашето общество напредва. Сред всичко, което притежаваме, животът е най-ценното нещо. Сега искам да поговоря за духовното развитие и здравето. Всичко започва с 4 културни системи. В началото на историята стоят 6 културни системи. Китайската, индийската, вавилонската, гръцката, арабската и ислямската. По-късно, под влиянието на войни и интереси, някои държави престават да съществуват. За една държава на националния дух и националната култура са много важни. Човешкото съществуване е неделимо от културата. Следователно, съставянето на развита култура е основно. Най-накрая се съставят следните културни системи. Китайската култура съдържа в себе си културите на следните държави: Китай, Япония, Виетнам и другите. Индийската култура съдържа в себе си културите на следните държави: Южноазиатските държави, Индия, Бангладеш,
Шри-Ланка, мюсюлманската културна система съдържа културите на Сирия, Афганистан, Ирак, Палестина, Египет и другите. Гръцката култура съдържа латинската културна система, като Испания и Португалия, например, и немската културна система, в която влизат средно и североевропейските държави, като Германия, Англия и другите. Ако познавате културите на държавите, ще знаем, че източната цивилизация има дълга история, също като западната цивилизация. Препоръчвам ви да прочетете книгите Световни цивилизации, кратка история на света и обща история на Китай, от които, ако сте заинтересувани, ще научите много. Ако искате да задълбочите познанията си по история, може да прочетете 24 истории. История на династиите от античността до династия Мин, световни истории и енциклопедия Британика. Тези от вас, които са посещавали Британския музей, ще знаят, че там има специална систематична изложба. В забранения град в Китай може да научите повече по въпроса, а това, ако ви е възможно, когато посещавате дадено място или пътувате някъде по света, освен обиколките, посещавайки и музей, това ще обогати вашето разбиране за нашата планета. Това също така ще помогне на вашето физическо и умствено здраве. Искам да засега и религията, и духовността. Днес говоря за много различни неща, но времето ми е ограничено. Надявам се, че по време на днешната лекция ще мога да ви представя всички духовни учения. Вероятно познавате конфуцианството, будизма, таоизма, католицизма, юдаизма. Те играят важна роля в човешкото здраве и в развитието на цивилизацията. Споменах китайските предци, тримата повелители и петимата императори, както и политиките на управлението. Човешката цивилизация в Китай започва от периода на тримата повелители и петимата императори. Древен Китай, ако погледнем историята на човечеството, ще видим, че съществува родоначално общество, наследено общество, робско общество, земевладетелци, пролетариат, капиталисти, социалисти, очаквания, комунизъм и хармония. Какво ни разкрива това? Те показват нашата човечественост, отношение към околната среда и причинно-следствената връзка в света. За всички неща съществуват причина и следствие, които са неделими. Няма изключения. Ще поженеш, ако посееш сумата, която слагате на банковата си сметка, ще бъде същата, когато я изтеглите някоите. Това е истината на нещата и истината в реалната наука. Тримата повелители и пете императора са говорили за Нейджин, класиките на императора, Дао-Де-Джин и единственото на Бог, земята на хората. Може да сте били в свещената земя за даоистите. Това е връх Хуашан, планината Удангшан, планината Лаошан, в Чиндао и така нататък. В даоизма има много светци. Историите в седемте книги, 8-те безсмъртни, прекосяващи морето, същото се включват. Това са истински неща. Има детайлни описания на 7-те книги в китайската даоистика сутра, както и в даоистиките писания. Онези, които пишат литературни романи, те просто правят част от историята.
Така че само сте заинтересувани от тези неща, може би ще откриете, че случките и хората са истински. В течение на времето тези, които се интересуват, са обречени да научат повече. Много хора са допринесли в сферата на човешкото здраве, в сферата на превенцията на болести. Пионерът в тази област. Гъхун пита алхимията. Специалистът Тао Хунцин. Безсмъртното сърце. Царят на медицината. Sun Синьо. Те също са способни учени. В миналото светците са били смятани за лекари. Всъщност те са. Ако не сте истински светци, то тогава вие просто ще знаете какво искат пациентите и да изписвате рецепти. Така вие ще сте само инструменти, а не лекари. От моя гледна точка, всички вие трябва да опитате да бъдете светци. Ако искате, може да прочетете Земен рай. 36 дни в пещерата. 72 благословени места. Сега веднага може да проверите онлайн къде се намират, в коя провинция и област. Китайските ни предци са ни оставили огромно богатство, така че вие можете да научите много за тях. И по мое мнение, би трябвало да го сторите. Още повече, когато знаете за тях, най-важното е да съчетаете енергията. Имам предвид здравословна атмосфера, доброта. Ако постигнете това, ще осъзнаете даоистския начин на мислене. Това е да практикуваш дао и да бъдеш просветен от дао. Всъщност, това е връзката между Бог и дао. Бог тук се отнася до духа. Великите народи имат дух. Великите страни също. Затова ние трябва не само да развиваме китайската култура, но също така и духът на страната ни. Просветените знаят много за културата. Трябва да се концентрираме също върху нещо и аз съм сигурна, че можете. Ако сте енергични, вие можете да се концентрирате върху всичко. През нощта имате нужда от съни, след това можете да работите добре. Няма да страдате от болести, защото те са взаимосвързани. Не трябва да изтощаваме енергията си. Някои хора водят прост живот, но също така има и такива, които са заети с социални мероприятия и така тяхната енергия се изтощава. Те могат да живеят 100 години, но това няма да се случи поради тези фактори. Така че трябва да се фокусирате върху делата, но също и върху връзката Бог и земя. Само когато обединим Бог, земята и човека, ще имаме спокоен ум. Ако имате стабилен разум, то тогава имате и здрава, сърдечно съдова система и вашето тяло ще бъде в добро състояние и всеки един орган ще работи добре. Казва болест, мислите ще ви сполети. Не, никаква. Това показва вашата просветеност. Тя е невидима. Ако можете да го изречете, това значи, че не сте просветени. Смисълът на таоистиките практики се крие в резултата, а не във формата. Само представянето на формата не значи, че сте просветени. Трябва да излучвате себе си и да поддържате хармония с Бог, земята, както и 4 сезона и света. Конфуций каза, че ако си с дух или Бог не е нито лошо, нито добро, това показва вашата просветеност.
проповядването също не значи, че практикувате таоизъм. Това е второто нещо, което искам да кажа. Третото е, че поради разпространението на културата и цивилизацията, ние имаме човешката цивилизация, планетата и след това хората. Както ви споменах по-рано, продължителното социално развитие състава култури, както и наследници, които имат дух и тал. Постепенно Сакамуни, основателят на будизма, разпространява будизма в Китай преди Христа. Няма да обяснявам сега. Има материали по темата, които трябва да прочетете след доклада ми. Имаме храмове, както и различни описания за тях. Ако сте заинтересовани, може да прочетете книга, наречена Платформа Сутра. Дори лидерът Мао е прочел тази книга. Има две книги, които той е прочел. Едната е Платформа Сутра, а другата е Цзичи Тонgjie, защото те обогатяват знанието. Шестият учител не е можел да чете, но е използвал толкова изтъчени слова. Това е шестият патриарх на Чан будизма. Всички знаете за Бодхидхарма, първият учител. Хуенън, шестия учители. Ако искате да проучите този въпрос, ще разберете постепенно за какво говорят те. Те говорят за физическо и психично здраве, а не за суверия или религия. Ако бе за религията, но това би било проблем. Не е истинска религия, а просто истинска мисълна практика. Много хора са чували единствено за Авалокитесвара. Дори обикновените хора знаят Нампутуа. Не е за Авалокитесвара, а за сутрата на сърцето, състояща се от 260 иероглифа. Авалокитесвара, Бодхисаттва. Всичко, което виждаме, е само повърхността, но е наистина трудно тя да бъде видяна. Наистина трудно. Винаги съществуват противоречия. Вместо това, ние трябва да проучим вътрешното си аз, за да постигнем мъдрост, великата мъдрост. Пража означава мъдрост. Накрая трябва да стигнем нивото на мислене, че всичко е празно. Тогава ще разберете духа. Ще ви дам детайлно обяснение тук, а вие можете да потърсите информация. После стечение на времето Христос е бил роден. Заради този човек започна и летопроенето. Когато започна ерата, хората знаеха, че Христос е бил разпнат, защото е бил предаден от Юда, най-близкият му човек по време на Тайната вечеря. Сигурен съм, че сте чували на Тайната вечеря, но 40 дни след това хората, които са били до него, са почувствали до него. Той е с любящо сърце. Затова имаме и нов Бог. Това е западната култура. В източната Китай ние също имаме Бог. Сега има много селища, много проповедници и заради това съществува криза в вярата. След време възниква и исляма, Мохамед и най-накрая юдаизма. Виждате ли на къде се движат нещата? Всичко ето опознаване на света и Вселената. Показва любовта към хората и различните фази на развитие, но различните хора използват различни методи. И така как е светът вид днес? С една дума мисля, че световните войни са войни на интереси и вяра, а това е наистина ужасно. За да съществуват хората, трябва да мислят. Ако мислите липсват си нищо, празен ум или тяло, невъзможно. Хората се нуждаят от храна, за да живеят. Ако не се храните 3 пъти дневно е защото не разбирате тялото си. Как да управлявате кораб? Всек човек има свои кораби. Ако го управлявате добре, ще се справяте с всичко. Ако не се
ни трябва ли да се храните? Ако се оплаквате от всичко, обиждате останалите, критикувате ги и сте враждебни. Мислите ли, че това е добре? Много важно е да живеете в разбирателство с останалите и да се опитате да одобрите знанията си. И такъв нашата епоха, вие ще знаете през какво сме преминали и какво ни предстои. Това е именно световен пролетариат, нали? Имаме марксизъм, комунистическия манифест, трите принципа на народа от Сун Йицен, на национализъм, демокрация и прехраната на народа. Също така народът тогава предложи каквата е съдбата на Китай. Всяка идея съдържа това. Какво е маоизъмът? Да служиш на народа си с цяло сърце. Развитието при Дън Сяопин като непокладен принцип. Трите представители на Чжан Цземин, научния подход към напредъка при Ху Цзиньхао и ново предположената идея красив Китай. Всичко това е идеологическо наследство. Ние може да живеем в невежество или само питайки за нещайки, като приемаме това, което ни е предложено. Трябва да признаем обществото, да го обичаме. Да обичаме Вселената и планетата и да запазим мира и стабилността на нея. Трябва да спазваме законите. Ако не можем да дадем най-доброто от себе си, а искаме това от останалите, в обществото ни ще настане хаос. Ние трябва да поддържаме стабилността. Стабилността означава власт над всичко. После идват енергията и напредъка. Относно този въпрос, стабилността е основната ни нужда. Третото, духовната вяра и материалния напредък си взаимодействат. Ще бъдат в наша полза. Ако бъдат заменени са работата в областта на човешкото здраве и социалното развитие. Тази карта е многоизмерна и показва Вселената. Забелязали ли сте, че Вселената не е паралелна? Ние не сме просто животни, а имаме мисли. Обикновено хората смятат, че константната бавно ползи в посока надолу. Хората са триизмерни. Когато сте на едно място, можете да отидете на по-високо. В бъдеще, когато гледате към многомерно пространство, можете да намерите снимки онлайн. Днес аз няма да губя време ви, тъй като е ограничено. Може да мислите в кое измерение съм аз. А сега, моля, помислете в кое измерение сте вие. Ако опитате, вие няма да положите кой знае какви усилия и ще станете по-интелигентни. Тази снимка ни показва черната материя и черната енергия на Вселената след големия взрив. Тя показва черната материя, но това не са мои думи, а доказани от науката факти. Прилича точно на играта на тенис сили. Пък сърфирането в интернет, когато видите отскачането на топка, това всъщност е черната материя. Тогава измерете разстоянието между тези енергии. Трансмисията им. Това е. Четвърто е влиянието на исторически книги върху здравето. Току-що говорих за западните цивилизации, а сега мислята започва с китайската заради връзката ни. Ние всички сме помощи на китайски и за това няма да споменавам отново твърде много за световните култури. Сега специално ще наблегна върху приноса на историческите книги върху човешкото здраве. Първата е екологичната
вашата гледна точка на Хуан Ди Мей Цин. Слагам я в тази категория и се надявам да я прочетете и да научите нещо. Тя е от полза за вашата работа, както и за вашето здраве и дълг живот. Тя ви казва какво трябва да правите, как да се възстановявате, защо това е решаващо. Следващата гледна точка е природната. В даоизъм, в Дао Де Цин, в даоизма първото ражда две неща, второто 3 и така до десетки хиляди. Може би ви е интересно, ще използвам новата научна концепция на натуралистична гледна точка. Всички неща се развиват по естествен начин. Третата е систематичната гледна точка и Цин. Това е много просто. Ако искате да се научите, трябва да просто да нарисувате един кръг. Знаете за този кръг, нали? Горе, долу, ляво, дясно. И така виждате 8 посоки. Първоначално се виждат 4 посоки. Но като ги подразделите стават 8. 8-те означават 8 диаграми. Когато запомните този кръги, ще имате формулата на лице. Тогава ще имате 64 диаграми. Днес ще ви науча на този метода. В бъдеще ще знаете, че кръгът започва отгоре, долу, ляво, дясно, като първо ще се оформи квадрат, който ще се завърти. Сега разбирате това. По подобен начин Конфуций интерпретира И Чуан. Трябва това да се прилага. Каквото и да стане, ще разбирате какво е и че не е толкова сложно. Ако кажете, че не разбирате И Чин, всъщност е много лесно да се разберете. Това, за което говоря, е за малки деца. В началото е трудно, но днес ви дадох ключът и вие разбрахте формирането на кръга. Вселената, вятъра, огня, грамотевицата, светкавицата и така се получават и 8-те диаграми. Ако разбирате това, вече няма нищо трудно. Току-що казахме, че навсякъде виждаме неща. Тук има двама човека, Според 8-те диаграми ние ще използваме той, което означава, че преди 2004 година Китай е преминал през той, което се променят и след 2004 година Китай преминава към диаграма Гън. Какво е диаграма Гън? Това означава постоянно приспособяване, уреждане на политиката на управление и свързаните ситуации. Не е трудно да се разбере това, много начинщи експерти и изследователи работят по това, можете да научите в тях. В този доклад аз няма да говоря повече по въпроса. Четвърто, диамантената сутра. Социалното при нея е вакуумът. Не става въпрос на вакуум в буквалния смисъл на думата. Това е също сутра, ключова част от будизма. Има 3 сутри за по-добро обяснение. Тези, за които говорих днес, онези практикуващи даоизъм, мислят, правят същото. Никой не може да избегне този процес. Последно, пето е да служиш на хората с цялото си сърце. Трябва да се внушим тази идея за безвъзметна работа. Лейфо наистина съществува в ежедневието ни, както и всички вие. Надявам се всички да ви грижа за нашата вселена и че ще направите нещо за света и хората. Надявам се, че ще се посветите на света именно на общата ни цивилизация, а не да искате много неща. Не искайте възнаграждение и ще бъдете свободни. Ще имате по-малко грижи и по-малко ще се разболявате. Или не можете да се здобиете с звание или да вземете изпити, после трябва да опитате пак. Със сигурност има неща, в които не сте добри в една или друга област, или просто между
личностните взаимоотношения. Защо мислите тези отношения са основни? Те са определящи. Защо? Трябва да разберете това според своя способен характер. Няма кого да вините, ако имате проблеми, свързани с характера си, без значение какво се случва. Вие трябва да търсите проблема в себе си. След вашия път обърнете внимание и не допускайте същата грешка. Това ще е от полза за обществото и хората. Нашата ера е такава именно заради социалните интереси. Как можем да се справим с личните интереси? Трябва да ги превърнем от лични в национални, които са и обществени, ако семейството ви е спокойно. Каквото и да се случи, ще предприемете стъпка назад, за да не се влошат нещата. Няма нужда от спорове. Защо броят на разводите е толкова голям сред младите? Трудно е да се обясни защо стига до такава крайност. Всички са добре образовани, разумни. Тъй като живеем заедно на този свят, защо да не покажем нашата любовта към останалите? Защо да не се посветим на другите? Мисля, че това е същината. Последно, вярвам, че физическото и психично здраве са основата на социалното развитие. Учените в областта на медицината и биомедицината имат принос за човешкият живот. Всичко е записано в историята. Например, Чжан Чжунцин, Хуа Туо, Сун Симяо, Ли Шичен, четиримата велики китайски медици по време на династия Цин и Юан. Междувременно, много съвременни известни медици са подобрили развитието в насоката на медицината. В последните 200 години с напредъка на биомедицинската технология, в появата на респираторните заболявания се появи и пеницилина. По-настоящем има над 200 биологически агента, хиляди китайски болки, повече от 40 лекарствени формули, химически и медицински агенти. Производителите винаги се фокусират върху съставянето на нови лекарства, базирани на видове антибиотици, циклопен, лактони. Те непрестанно се развиват и постигат нови успехи. В откриването на нови лекарствата са избирани от компютрите, биотехнологиите или по технични начини. Появата на нови технологии, на аналични технологии предоставя разнообразни сигурни начини за съставянето и разработването на медицината. Новите лекарствени форми са достъпни с помощта на биотехнологиите. Клонирането на човешки органи приеме вече възможно. Замисляли ли сте се обаче, че клонирането на човешкия интелект е невъзможно? Можем ли да клонираме разума? Измислете се защо е така. Защото вашият дух, душата на земята и Бог не могат да бъдат копирани. По-рано споменах индивидуалните чипове. Промяната в различните енергии една и съща ли е? Разбира се, че не. Това е вашият разум, вашите гени и от религиозна гледна точка, вътрешната функция на тъканите. Как можем тогава да настроим тялото и съзнанието си в синхрон с прогреса на биотехнологията? В една здравословна епоха се нуждаем от повече доктори, здравни работници и психиатри. Учените трябва да продължат изследванията си. Ако искаме да живеем дълго и здравословно, трябва да започнем с промяна с самия нас. Всички трябва да започнем с вътрешна промяна. Току-що казахме, че тялото е същината.
Тялото се състои от земя, вода, вятър, огън и въздух, също като и другите материали в природата. Когато съставянето на материалите завърши, как ще предпазвате тялото си? Костите ни са земята, кръвта ни е водата, дъхът ни е вятъра. Как да постигнем баланс? Как да се адаптираме към четирите сезона? Трябва да разберем нещо за това. За да помогнем на бъдещата медицина, трябва да проучваме и намираме по-добри идеи. Не може просто да се оповаваме на превентивна медицина. Ние трябва да обогатим познанието си. Само когато опознаем планетата, ще разберем нещата по-добре. Хората могат да ни казват дали ябълката е кисела или сладка, но ние сами трябва да се уверим в това. Обръщам се към всички, намерете себе си, инак тогава направете нуждите корекции спрямо други неща. Вече ги казах всичко по този въпрос. Споменах начин. Важно е да знаем как да поддържаме хармонията между човека и природата, как да внесем хармония в обществото и как да продължим развитието си. Всичко, за което говорих до момента, изглежда много просто, но на практика е по-сложно. Как можем да изградим културни ценности и развитието по времето на този технологичен напредък? Как можем да определяме норми, икономически цели за стабилно развитие на света? Не можем да гоним интереси за сметка на ресурси. Трябва да променим понятието на хората за щастие. Не се стремете постоянно към материалното. Фокусирайте се върху психичното си и физически здраве. Трябва да избягваме конфликтите и да разберем значението на живота. Трябва да обединим света и различните региони, групи и научни открития. Нашата земя се развива по определен начин. Нека се върнем към любовта към човека, към хармонията между Бог, земя и човек и да изживеем отново нашата цивилизация. В процеса на преборване с болестите не може да се оповаме само на науката. Лечението зависи не само от настоящето, но и от миналото. И учените, които днес са тук, както и бъдещите учени, трябва да дискутираме тези проблеми, за да лекуваме болестите. Ние съставяме нови лекарствени форми и медикаменти. Трябва да имаме предвид проблемите на нашата планета, като например проблемите с околната среда и страничните ефекти, които развиваме в днешно време, както и всички нови заболявания, които се появяват. В процеса на постоянни открития и развитие трябва да решим проблемите си, да намерим баланса между физическо и душевно здраве, за да сме в помощ на мъдреците на нашето общество. Използвайки днешния подвод, да ви пожелая да бъдете мъдри, образовани и полезни. Дами и господа, току-що чухме прекрасния доклад на професор Хан. Надявам се, че чрез този доклад сте осъзнали, че от появата на човечеството е изминало много време от пространствена гледна точка. Това време е много по-дълго, като например, ако вземем предвид периода на преминаване на една звезда към планета. Професор Хуан обаче се съсредоточи върху една основна точка – здравето. Като водещи, ние обикновено преразглеждаме съдържанието на докладите, които се изнасят. Но днес няма да направя това, защото не обичам да преразглеждам доклади. Не обичам, защото не мисля, че съм способен да го направя. Искам да кажа само две неща, които осъзнах.
Първото е, че човешката любов и благодарността са много важни предпоставки, чрез които можем да оценим света и също така за база на нашето духовно и физическо здраве. Това е първото нещо, което ми направи впечатление. Второ, мисля, че днешният доклад е съвкупност от мъдри мисли. Никой от нас не е размишлявал на проблем от тази гледна точка, от толкова дълъг пространствено време. Обхват. Днес професор Хуан, декан на нашия колеж, даде на нашите студенти и преподаватели възможност да видят неща под различен ъгъл. Той ни вдъхновява и ни предлага ново разбиране. Аз смятам, че това е по-важно от всичко друго. Това, за което постоянно мислим, е нашата работа, нашите условия и среда на живот. Никога не сме поглеждали това от този ъгъл. Това не ни достига. Почетният професор на нашия университет, професор Хуан, обучил 33 доктори по фармацевтична администрация, като им дава научни напътствия. По-важното е неговите напътствия в начина на мислене. Последно, нека да изкажем благодарността си към професор Хуан със сърдечни ръкопляскания. Докладът днес приключи. Благодаря за вниманието.